Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat, където с монстъра ще минаваме поредното ниво. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, след като излезе и втората част, тъй като се очаква съвсем скоро, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, за да видим, че я искате. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Добре дошъл! В нивото на BG Monster-а. Цъкам play бутона. BG Monster! Да, виж, пише БГМ. Да, видях. Така. Защо ли го каза ти? Стой, стоп, пауза, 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 стоп. Пауза, аз не паузирам нищо. Влизам в гюлето. Чакай, чакай ме! Добре, чакам те. Да влезем заедно. Дай ръчичка. Не. Или главичка. Не съм ти роб. Така, само ти е тъп. То даже не се изтренахме. Мале колко си дебело. След такова ядене, пич. Ходи се премери. Айде, аз си изтрелвам. Кой е надъбелял от Хайбер някога? Не знам. Абе, ти си просто на кубия, бе. Аз го прескочих. И ти го прескочи. Чакай. Не, вярно, просто ще скачим отстрани. Да, той е толкова склъзгаво, че... Пусни ме, бе! Това не може ли да го насочим някакси по-адекватно? Ами, не. То си е насочено по принцип. Пусни ме, бе! Ще ми откъснеш главата, а после ще ти откъсна чучурката. Ще откъснеш какво? Мале, ей! Е, така, виж, бах ти тръшването ти направих. В момента правим 69. Изрод! Ти си изрода, ти бе тръшна. Еми, ще те тръшната много ясно. Пусни ме, бе! Гномче малко. Абе, обратно се хвалях, поможеш. Ами няма. Щупи си главата, аз си тръгвам, чао. Аз наистина не щупи. Раз, два, три, айде. О! Добре, аз влязох. Монстре! Монстре! С боком! Няма такъв мизерник като тебе, прозна е. Аз за какво съм тук въобще? Не знам, пристигнах. Еми... Добре, аз да се махам направо. Съжалявам, с богом. Тика, че ръшкаш напред, е. Не съм ръшнал! Това потеги! Не, напротив! Оскоче! Ни нормално да потеги, като си влев в него, бе. Умник! Така. Айде насам сега. Виж, има кръкченца. Цели ги. Казах цели ги! Ти оцеля друго. Махни се от това кръкче. Няма. О, добре, това ми харесва. Това ми харесва. Даже не ми трябва да скачам, защото то ме изстрелва. Само че на това последното ще трябва да скоча. Готово. Така. Гей да не паднеш, турбалан. Бе. Добре, направи всичко перфектно. Не оплесквай нещата накрая. Мале за малко. Цъкаме бутончето. И ще имаме филмче. Чакай. Гей. А! Абе, това ме свърли! Викам, какво става, защо това се движи? Бах ти мизерника. Викаме, крана ли се движи, земята ли се движи? Той ме хванал, изобщо не погледна, хайде. Напусни филмчето, е! Е, аз си го изгледах! А, кога успя да го изгледаш? Така, оп, оп, оп. И ми спря да си... Това ми напомня на Rocket League едни неща. Е, той е го First Try-на! Еми да, аз съм играл Rocket League, това такова в Rocket League, ама даже това е по-лесно. Добре, аз го направих, тук съм. Така. Това ще бъде някакъв паркур, който се върти. Добре, моя... Защо почва да се върти паш като... Ей, глупак такъв! Дръпни ме! Няма... Дръпни ме! Бурсук! Дръпни ме! Ай, ще спася Симба! Ела тука! Това Симба, бе! Муфаса съм аз! Чакай, Муфаса! Стой малко! Стой! Хвани се за мене! Ти се изпуста, брат! Самоубиец такъв. Оп. Така, този самоубиец е пред тебе. Не е пред мен. Оп. Остана, бе. Остана, бе. Искаш ли да те изхвърля сега? Що си тука, бе? Така. Не! Ще падна. Скача натам. Ще ми говори глупост това. Алелуя, готово. Сега трябва да минем от среща. Браво. Перфектен играч си. Не знаех каква е целта. А, ръката ми. Въй, хванах в... Виж, свърх естественият ми интелект. Сега ще читнеш, нали?
Даро има невидима стена. Нямаше! Значи ти ми се ръката вътре! Yeah. Виж къде съм! Изяда ли те? Хамстер! Ми се ръката. Хамстер! Чакай! Помогни ми! Ето, хвани се за... Внимавай за какво се хващаш! Абе, дръпни ми главата, бе! Махни си гнусния гъс от устата ми веднага. Така. Дай. Са не мога се набера. Ето, хванах те, давай, пусни се, пусни се! Пуснал съм се, дръпай, бе! Абе! Хварак. Ето, ето, давай! Аре, бе, слом такъв! Излез! Оле, ще те! Ей! Та-ра-дам! Та-ра-дам! Пускай ме, бе! Добър танц изиграхме. О, аз читнах! Не! Абе, кръста ми! Чакай! Кръста ми! А сяде? Не сме насам. Чакай, бе! Ой, не ме хвърли. Виж, насам, по това сме. По това мъничкото. Оле, ти какъв си психопат! Как си знаех, че ще направиш такава глупост? Чакам те. Защо ме чакаш? Вземи сейфа. Няма, ще те изчакам да дойдеш. През това време ще се хидратирам. Реклама на спонсора Девин водичка. Горна баня, епич. Гери го с главата напред, като някое животно си точно. Еми, естествено. О! Ай, то замина. Оле! Това не го очаквах, добре, това не го очаквах. Аз очаквах ли го? А, сега на къде сме обаче? Ма как да го мина? Виж къде съм! Ти оти до среща, здрасти! Аз тук ще игра, айде. Не! Минавам нивото. Ама то нататък има някакви неща. Чакай! Що да чакам? Ела да видим какво има на го... Ти ли направи сейф? Верил съм, но аз съм направил сейфа, може да си ти. Ти чит на играта, мизерник такъв! Ела, ела при мене, самоубий се да видим къде ще те телепортира. Ако си читнал нивото... Ако съм го читнал, какво? Ще ти чупя главата. Къде се спауна? Зад теб. А, добре. Минавай, айде отсъм. Мелница. Давай. Браво. Сега. Въй, как ти върза! Я, видео. А, това е пак за тези. Чакай, това е пак за тези, това е пак за тези. Ай, този път от първия път. Леле, зад! Не дръпнах те и ес успях. Съжалявам, нямаш как. Ще ме оставиш ли да мина нещо от първия път? Ти... Не ме пусни, бе! Излитай. Абе, пусни. Чупя ръката, бе. Аз твоята ще чупя. Падай! Пусни ме! Няма да се кажеш, няма да ти дам. Пусти ми ръката. Аз се опитвам да те дръпна долу, какво да се качвам. Пусти ми ръката веднага. Пусти ми ръката, бе! Люш, люш. Няма люш, люш. Айде, наляво, надясно. Ще тя пуснеш ли някога? Няма да мръдна тук, докато няма пуснеш. Пусти ми... Мале, щупи ми кръг. Щупи ми работа, бе! Не! Няма да потеглиш преди мене. А, добре, тръгвам. А, так... Кажи ми, че не го мина. Добре. За това трябва да се гледа видеото от пак. Да? Не, не мога да хвана за воя, брат! Ма мина го, няма проблем. Как го мина? С скил, с умения. С търпение. 3 hours later. Ми не го правиш добре. Не бе, бра! Сам спейс. Добре. Айде им сега. What the fuck? Добре, направи го. Буквално не е трябвало да държа наистина нищо. Това ми е пречило през цялото време. То трябва да се пуснеш просто. Айди, идвай. Не ми кази, че не мога да се качиш. Риба на сухо си, брат. Хвани се за мене. Чакай, се хвана за краката ти. Стой, бе! Давай. Е, не, майко! Това как тръгна! Добре, че се хвана.
Така. Кой е това? Не знам. Лишице. Сега сме насам. Сега ще паднеш? Не мога да падна на такова нещо. Обаче познай кой може. И познай кой направи 10 сейфа напред. Един. Три, два направи. Ама аз вече бях тука. О, брат, защо бързаш, не мога да разбера като... Ма... Айде, втори опит. Брат, защо падам по средата? В кога да тръгна? Сега! Добре, направих го. Това ми изглежда елементарно. Мини го отвътре, бе, пич, ето така. А. И сега това другото, ето тук е насам и си готов. Така. О! О! Това ми мина през главата. Ще плясне по другото. Добре, готов съм. А внимавай това блъска, внимавай това! Майко ми, ау! Добре, аз паднах. Нямаше как. Леле! Сега от тука трябва... А виж! Това да видя. Тора сам трябва да дойдем. Или от тук просто... Или от тук по-скоро можем да го минем като маймуни. Не знам, аз съм го минал. Чакам те горе. Кука, бе? Е, здравей, аз съм си отгоре. Аз не паднах като ти падна. Ето ме. Чакай. Здравей. Аз ще опитам от тук да го мина по трудния начин. Не си дръж главата, бе, герой! Внимай да не направиш сейф. Ети едно краченце. Брат, чакай, че... Люш краченцето. Аре, бе, пич! Не мога да се кача! Можеш. Ето. Добре. Хванахте. Давай, набирай! А така! Чакай! Готово! Мале! Зара мулека бях паднал. Какво следва сега насам? Купче! Дяп. Това трябва да го сложим тук. Чакай бе! Трябва да го блъснем, за да държи това нагоре. Давай, бутай го. Айде. Дано е леко. Раз, два, три. Боц. Айде, готово. Аха, леко друг път. What? Трябва да го бутнем по нататък. Е, точно да е, леко е. Дай по-надолу. А ти казвам. Добре. Пак чакай, тишиш! Само един. Да, трябва само един от нас. Давай, ти си. Оп. Браво. Сега. Почти стигнахме! До? Еми, горе до каштурката. Майна там трябва да отидем. Монстър, май не сме на там. Сам сме, как ще не сме? Еми, аз мисля, че от тук можем да се качим. Ао, не. Твърде високо. О, о, леле! За малко да умрем. Знаеш какво? Давай, напред сме. Натам ходи. Да, бе, аз съм... Аз да не съм ти. Трябва да ни шибне. Аз ти казах, ама ти не слушаш. Ау. Еми, виж. Ти толкова пъти се блъсна на това, че как да ти повярвам. Когато има лице на някъде от другата страна, означава, че трябва да бъдем блъснати към него. С да. Лишите. Познай кой не го направи и кой направи сейф. Кой направи сейф. Да, знам, ти си прекрасен човек. Нямам си идея как можеш да не го направиш, ти трябва да си екстра животно, за да не го направиш. Ама, аз се обърнах, за да видя дали си дошъл. И по този начин паднах. Ето. Аз си намерих пещеричка. Добре, дошъл. Ела с мен. Ела. Пах ти, читър, гаден. Ела насам, бе. Ела насам, ти къде? Няма насам, се вървиш. Абе, ама да видиш, бе. Прост човек. Какво? Какво правиш тук? Сега ще видим. Буквално ни върна в началото, пич. Значи виж, имаме пряк път на старта. Изи. Да, не знаеш, че ще ни заведе до там. Айде насам. Но беше, бях дължен да опитам. То ние почти стигнахме. Тук няма никакви крокодили животни, каквото и да било, освен падаш с камък. И кога падаш тя камък е животно. Уу, лифт! Ела да седнеш до мен. Трябва някой да натисне бутона обаче. Чакай сега. Няма да се качваш, ще го натисна и заедно ще се качим. Леле, ти какъв си! Как се качи без мене? Искаш ли да паднеш? Аз може да скоча. Добре. Не! Ще падна!
Монстрей! Знаеш какво? Чакай малко. Живееш на 14-ти етаж. Ще те хвърля от там. Не можеш да закачиш отгоре. Не можеш. Въжето мисля, че е видимо. Айде, чао. Табелата сочи насам. Но това другото не е невидимо. Добре, идвам. Гери го как подскача. О, трябва да се изстрелваме. Така. Очевидно, че трябва да се качим. Давай. Отгоре, отгоре обаче, не отпред. Дайте го изстрелването. Те са две. Е, шушман. Оп, хванах се. Един път аз, вместо ти. Хвани се за мене. Чакай, бе, мога да се кача без тебе. Няма, хвани се за мен. Махни се, ще скача без тебе. Няма. То ти не ми оставаш място да се хвана без това как. Така, стой сега надолу. Е, Джазмин мръсен. Какво това между Жасмин и какво беше? Джозеф, не знам и аз. Вау. Сега, горе, ако няма куфърче с пари, направо не знам. Брат, ни стълби не мога да изкача. Ей! Мари, как ми спревари. Стой. Героят ми не може да ходи. После защо минаваш нещата по-бързо от мен? Погледни го! Не ли, че се стилна игра? Да, стилна игра друг път. Чакай! Само да си посмял. Така, давай. Натисни бутона първо. А, това е за да го разтриме. Давай, чакай, хвани ме за ръката първо. Хвани ме за ръката. Добре, романтично скачане. Айде! То бе хванал за врата, не за ръката. Като кученце. Уии! Добре, супер беше. За следващият път ще те помъча на нещо по-сложно. Буркан. Аз левкам. Чао. И така, с малко мъки успяхме да минем нивото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.